Артис е първото училище в България, което връща сугестопедията отново в училищна среда, и това се случва преди 10 години. Имахме честта и възможността тогава да работим с дългогодишни сътрудници на професор Лозанов в Института по сугестология, имена като доцент Здравка Новакова, старши учител Златка Думева, доцент Галя Матева, Рени Начева, Ангелина Караславова. Беше наистина едно много вълшебно начало, много вълшебен старт, да върнем една методика, с която България може само да се гордее, която 1978 година бива призната от ЮНЕСКО за висш метод за преподаване и е препоръчано да бъде внедрена в нашата образователна система. Всъщност сме безкрайно щастливи да започнем този старт точно преди 10 години с първият ни първи клас, с който положихме и началото на това връщане на методиката отново в училище. Много от нещата, които са били правени по време на института, влязоха в приложение. Други започнахме ние да разработваме и към днешна дата вече имаме множество и табла, и помагала, и учебници, и разработени уроци, и глобални теми, най-различни учебни материали. Благодарни сме и се радваме, че част от тези ментори преди 10 години все още са до нас и ни подкрепят в прилагането на методиката и днес. Както казах, започнахме да правим сугестопедия още преди 10 години. Но през 2017 разписахме проект на тема въвеждане на сугестопедията като метод на обучение в начален етап. Кандидатствахме с такава иновация и успешно преминахме външната атестация. В момента методиката е много добра, утвърдена практика в нашето училище, във всички учебни предмети в начален етап. В последната година развиваме партньорска дейност с образователни системи EduWay, които са наши съмишленици в посока на създаване на сугестопедични материали. И това също ни прави изключително щастливи да намираме все повече съмишленици в това, което правим. И сме им благодарни за доверието, че ни позволяват да използваме техни материали, техни идеи, така че да обогатим още повече нашия учебен процес. Всяка година ежегодно всъщност обучаваме учителите си, така че и да опреснят своите знания. Правим регулярно работни срещи в тази посока. Част от нашата работа е да подготвим и нашите родители, които са наши партньори в това да може да осъществим качествено обучение и образование. Така че ежегодно организираме и семинари за родители на тема училищна сугестопедия, и ги въвеждаме в спецификите, за да могат наистина да ни подкрепят в това, което правим. Защо сугестопедия? Сугестопедията Тя е любов. Тя е много неща. Един изключително богат и работещ в изключителна дълбочина метод. Това е един сугестопедагог да се почувства наистина зрял за тази методика се случва в продължение на години, тъй като самия метод предполага една различна парадигма в образованието, един различен поглед за това какво означава да преподаваме, какво означава да търсим скрит потенциал, какво изобщо означава естествен начин на учене, защото самата методика тя следва естественият начин, по който мозъкът учи. И всъщност това да тръгнем в посока да върнем сугестопедията в училище е именно защото вярваме, че чрез един такъв метод, който е хуманен, човеколюбив, ние можем много повече да направим училището привлекателно място, то да бъде изпълнено с радост, с смях, то да бъде част от пътя на едно дете, в което то запазва своята естествена любов към ученето. Тъй като ние учим цял живот, не само в училище, е много важно това послание към нашите деца. Много е важно да ги научим да работят заедно. Методът работи на много нива. Той работи за социално-комуникативните умения на децата и за техните емоционални, освен за паметовите и менталните. Освен, че по много
бърз начин успява да поднесе голямо количество информация и то да бъде усвоено. Но освен това, нали, всъщност методиката развива цялостно личността и ни прави търсачи на бисерчета, на този скрит потенциал в децата, за който често и те не подозират. А най-интересното е, че и учителят не подозира за собствения си скрит потенциал и когато започне да работи сугестопедично, всъщност открива много нови страни, много силни нови страни в своята личност. Така че за това сугестопедия, български метод, с който изключително се гордеем, който е човеколюбив, който ни помага да създадем артист, такъв какъвто си го представяме. Едно място, в което средата е хуманна, подкрепяща, развиваща, предизвикваща. Просто е нашия метод. Това е нещото, което осмисля нашата работа, не само в начален етап вече. Много сме щастливи да кажем, че и в прогимназия и гимназия все повече наши учители се осмеляват да използват елементи на методиката и да я прилагат, което също има своя благотворен ефект върху ученици и върху учители. Професор Лозанов е наричал сугестопедията педагогическо изкуство. Ние в нашето училище наричаме сугестопедията изкуството в педагогиката. И това ни вдъхновява да продължаваме напред.